розовото. Един зрител. Сега очаквам Иван Вазов. Добре. Точно. Иван Вазов. И то. Очаквам Иван Вазов и той в ефира. Ало, колега Вазов? Кое името не Бодаков не? Даде. Ало? Не е Вазов. Аз казах, не е Вазов, ама като Вазов. Да. Да. Какви са тия птиченца късно вечер? Чорликаме няма. Малко да разведем обстановката. Малко трябва. Кажи за розовите шейхчета. Ние ги забравихме. Шейховете набират скорост. Само така. Това е първата спорна ситуация през първото полувреме, в която рефера Радослав Станев даде знак, че не е имало нарушение срещу Деян Христов. Голмайсторът на Нафтекс посочи аут. За мен е похвално, Сашо, че и двата отбора налагат много млади футболисти, особено гостите от Марица. Само 2-3 поне за мен познати имена. Всичко друго в състава на Тенчо Тенев явно се очаква да се развиват в следващите месеци. И гола стигаме до 14-та минута с съдействието на защитник на Марица. Деян Христов достатъчно отблизо следеше тази ситуация след центрирането на Цветан Филипов, за да отбележи първият гол. Само, да не пропуснем според мен, аз се присъединявам към съдията, мисля, че правилно съди предната ситуация за Дуспа, където имаше спор, но мисля, че по-скоро, че няма Дуспа и... Да отбележим, че матчът се игра на стадион Черноморец. Феновете на Нафтекс показаха, мисля, малко повечко от необходимата агресия, потрошиха доста седалки. По обясними причини, те явно не се чувстват уютно тук на този стадион. Ако отборът продължи да играе срещите си на него, но това не ги оправдава в никакъв случай, така няма да влезем в Европа. Чакай се, тук трябва да върнем, защото тук... Валео, кога потрошиха седалките? По време на матча потрошиха и на излизане от след последният сигнал за десерт, както се казва, на изпроводяк. Някъде около 20 на 30 седалки изпращаха като сухи клони. Дори не можа да реагира и охраната, която беше на този матч. Това беше най-сивите тонове в този общо взето интересен бой между отбората на Нафтекс. Само, че тук Дуспа трябваше да даде според мен, извинявай. Не, той даде фалник, какво да е? Фал дава. Даде фал, обаче той беше вътре. Той е вътре, не знам защо Радослав Станев изкара нарушението извън пеналта. Абсолютно вътре. Ето кръка на футболиста на Нафтекс и на половин метър от линията на наказателното поле. Някакво решение, не знам на съдията, как така го е видял. Любомир Божинов, младежкият национал, с капитанската лента в този матч. Стреля над гредата. Епизодични бяха опитите на жълтите да достигнат до вратата на Линков. Имаха само едно положение през целия матч. Сигурно и него ще видим. Гредата в 43-та минута на Емил Стоев. Още един опит на Любомир Божинов, който донесе победата на Нафтекс срещу другия пловдивски тим Спартак преди 2 седмици. Ето го положението, при което Марица можеше да изравни резултата след една грешка в отбраната на Нафтекс, този път на прешната града. Помогна на Йордан Линков. И буквално секунди по-късно, след тази комбинация, започната от Любомир Божинов и взаимодействието с голмайстора Деян Христов, се стигна до вторият гол, който реши и всичко в този матч. Любомир Божинов, автор на гола, и фен на Нафтата реши по такъв начин да изрази радостта си към голмайстора. Поздрави! И след това тихо и кротко
прегръдки към охраната се завърна в агитката. Чакай се Малко тук. инфраструктурата на Трифон Иванов, този фен, и неговият номер. Те като колеги се прегръщат с майцата, охраната да го... Те може са си колеги или не знам ли, без охраната просто да го хване, да го изведе и там да го предава, да го идентифицират кой и що е. Ето се виждат счупените седалки от този план. И през второто по време Нафтекс бе по-активният на терена. Създаде няколко възможности за покачване на резултата, но не показаха точност футболистите. Удари се възможност и в последните секунди на влезлия в игра Митко Трендафилов. Нафтекс вече едноличен лидер заедно с отбора на Сливен 13 точки. Добре играят футболистите на Пламен Михов и съм сигурен, че ще продължават така да радват своите фенове. При общо взето равностойните отбори в източната Б група се очертава така интересна борба, която и сега наблюдаваме през есенният полусезон от миналите 6 кръга. Малко отбори в рамките на 3-4 точки от първо до 8 до 10 място. Добре, Валю, благодаря, дали това беше? Да, това беше сега другия лидер, Сливен.